Ангели, можеш да си седнеш на дупето ли? Много се вълнувам, хора, пак ще ходя на Моминско парти. Ами, да. Хора, отварям си Фейсбука. Да, вече... Да, не знам още кога. Отварям си Фейсбука и вижте какво виждам, виждат моите очи. Виждате ли? Сега ще видите всеки момент. С нашите очи не може да видим какво виждат. Сега ще го видите, ето, вижте. Това е Деси. Това е Деси. Деси Цонева се е сгодила официално в Флоренция. Била на така небрежна разходчица. Много добре. Деси, очаквам поканата си за Моминското парти. Това е в Рио де Женейро, не в Флоренция. Има така, какво да. Се Юли. Значи това, за което мечтаеше да се случи във Флоренция, да. Се е случило. Да, да. Стига Деси и пожелавам си на теб. Годихме се! Ако може и ние на партито, да. Да, тя беше на гости при нас и ни разказва, така че се замисля по въпроса, но не беше сигурна дали ще се случи. Беше служил лак специален, на който щял да отива на диамантен пръстен. Който изрече нещо в това студио, то се случва, Гала. Е, добре, Анди, как очакваш диамантен пръстен? Виж си лака. Ми отива ли според теб диамант? Виж, ето така трябва да е. Еми, не му отива диамант. Ето, че мани ти камъчета и на твоя не отива диамант. По-епилепсия получава. Тя е, че не чака, бе. Тя чака годежен пръстен. Има ли от... А, не, не. Обаче... Още един път. Годихме се. Може ли да покажа нещо за последно? Покажи за последно, е сега. Хора, само за секунда ми покажете новината, която съм заредила сега на таблета. Гледайте, бе, хора, гледайте. Две жаби са ги оженили в Индия. Имали са си и костюмчета. Погледнете, имали са си костюмчета. Еми, Ани, има шанс и за теб. Еми, ето, че има шанс и за мен, хора. Има шанс.